Здравейте! От известно време се подготвям за това видео. Иска ми се да поговорим за инфаркт на миокарда. Или по-народно казано, сърдечен удар. Средно 7 милиона души умират на година от инфаркт. Сега ще попитате... Какво точно причинява инфаркт на миокарда? Ами, вижте. Частици мазнина, така наречените атеросклеротични плаки, се образуват по стените на коронарните артерии. Коронарните артерии представляват кръвоносни съдове, които доставят богатата на кислород кръв до мускула на сърцето. С годините те нарастват, като могат да причинят запушване на един или повече коронарни съдове. И така сърцето започва да гладува, докато настъпи инфаркт на миокарда. Отнема само минути, докато гланите за кислород клетки на сърцето започват да умират. Трябва да се реагира бързо, когато имаме съмнение за инфаркт на миокарда. При такива съмнения трябва да се обадим моментално на спешна помощ. Но как точно помагат лекарите? Всичко опира до това как най-добре ще бъде отворена артерията. Артерията, имам предвид коронарната артерия, по която кръвоснабдява сърцето, в случая дясна коронарна артерия. Целта на занятието е да се отиде с катетър, през който се пръска контраст и в последствие тънка травичка. Тънка травичка, през който се пръска контраст и съответно минават устройствата, с които ние трябва първо да възстановим проходимостта. Това става като седнина с една тънка жичка, която ние казваме коронарен водач. И по жичката се нанизва балон, който леко отваря мястото на стеснението, преди да бъде имплантиран стент. Важно е да знаем как може да предотвратим инфаркт на миокарда. Разбира се, генетиката играе много голяма роля, но начинът на живот също така е много важен. Може дори да се каже, че нашият начин на живот играе основна роля. Спортуването и повече движение се препоръчват от лекарите. Здравословните диети и тегло също така намаляват рисковете. Също така обилно консумиране на зеленчуци, пиле и риба вместо свинско и телешко, ядки, които също са много полезни. Отбягвайте храни, които са богати на наситени мазнини и захар. И с всичко това идва най-важният въпрос. Как разбираме, че някой има сърдечен удар? Най-често срещаният симптом е болка в гърдите. Тя може да се насочи към лявата ръка, към долната челюст, гърба или корема. Много е важно да наблягаме на профилактичните прегледи. Но не забравяйте, когато имате един от по-горе посочените симптоми, да потърсите спешна помощ, внезапно. Въздуха тук е най-добре. Трябва да изляза навън. Понякога при диабетиците може това да остане незабелязано. Но не забравяйте да потърсите помощ. Благодаря, че гледате. Здравейте, вие се свързахте с спешния център на 112. Как Алло? Да помогне? Господине, добре ли сте? Господине, какво се случва? Добре ли сте? Къде се намирате? Господине, колеги, има ли начин да проследите разговора, да пратим ли лекар? Господине! С момчета ще ходим на плажа, ако искаш може да дойде с нас да пием побира. Не, мерси. Е, що е? Стига с този лаптоп по цял ден. Видя, гледаш. Видя? Аз уча, моето момче. Уча се как да бъда
Бизнесмен. А какъв бизнесмен, вижте на какво пръчаш, бе? Какъв бизнесмен ще ставаш от къщи? Хората отиват на училище за тази работа. Не, ти не разбираш. Това е училището на Диавита. Тук се научаваш да водиш международен бизнес от България. И обзето всеки може да бъде бизнесмен или бизнес дама. Кажи ми повече. Диавита ти предоставя всички нужни материали, уроци и споделя истински опит от практиката. Всички? Да, всички. Можеш да започнеш веднага без да имаш какъвто и да е опит в тази област и пак да станеш успешен бизнесмен или бизнес дама в твоя случай. Освен това имат собствено производство на смарт протеинови шейкове и козметика, което значи, че можеш да работиш директно с тях веднага. Да, ама... Кой знае колко много плаща за всичко това? Това е най-хубавата част. Всичко е напълно безплатно. Ама как така безплатно? Не плащаш нищо. Нищо? Да, нищо. Абсолютно нищо. Абе, Петър, ти глупав ли си? Нали ти кажеш, че нищо не плащаш? Добре, Роб. Безплатно е. Ще го проверя. Като стана успешен бизнесмен, обещавам, ще черпя една бира, обаче аз сега отивам на плаж да пия бира. Чао. Добре, чао.